А сега за... мислех си да първо една минута мълчание за Рут Колева да направим. Но, не, искам да ви представя още един много интересен човек. Един приятел, който писах му сутринта и той веднага ми каза: Боги, нямаш проблеми, аз нямам нищо да правя в живота ми, затова веднага ще дойда. Искам да ви представя известният сценарист, писател Тео Чепилов. Аплодисменти за Тео! Заповядай, Тео, дори си си пиене, ядене, ако искаш също мога да си вземеш нещо. Здрасти, Тео. За Рут ли беше приготвен този микрофон на стола? Да. Между другото, благодаря ти първо, че съм заместител на Рут. Ако се беше обръснал малко повече, ще да приличаш на нея. Сега... Имам по-хубави гърди. Okay. Благодаря, много време ми отнело да ги отгледам. Радвам се, че го оценявате. Тео, аз искам да ти кажа, че ние с тебе... Първо, откъде се познаваме ние с тебе? Спомнеш ли си? От парка. Там, луна история, която разказа с иглите. Или бяха се разбрали да не говорим за това, но беше толкова мил, че ми върна пръв с принцовката. Не, наистина, Тео, между другото, той се шегува за наркотици, такива неща, курви, това е, нали, само за това говори. Много е силно, че майка ми не вярва. И така, всеки път казвам, да, те не знаят, че всъщност, че ти не пиеш, нали, от 10 години. И само го правиш да си продаваш тъпата книга. Да, това е мишлената, ти се шугуваш за майките, но аз отивам на едно литературно четене, представяне на твоята книга. И излизат всякакви известни хора, това е истинска история, и те четат книгата на Тео, такова и това е на леко преувеличавам сега, известни. Не, имаше някакви, които познавах даже. Не, и те излизат... Рут Колева не беше там. Не беше там. По-голямата част от тях бяха К.О.Л. Колибри. Добро начало! Да. Но историята е, че излизате хора, и те четат книгата. И в един момент ти накрая излизаш. И така, нали, казваш, аз искам да благодаря на всички тук, така, нали, искам да благодаря на майка ми, когато и гледам една жена зачервена във ъгъла, стои с сестра от цялата, и той цяла вечер само пътки, наркотици, пътки, и те върха, благодаря ти, мамо, и тя някой стои във ъгъла. Не, аз как я покани въобще на това свете? Тя знае, честно казвам, сестра ми я покани, според мен това е някакъв гаден номер от нейна страна. И ще го върна. Защото сестра ми е много по-голяма наркоманка, естествено, така че... Какво ли не прави човек за наследство, между другото? Абсолютно. Това ли е ресърча, който вкара в Под прикритие? Това ли е? Всъщност, Тело е главният сценарист на Под прикритие. Първо искам... Не съм главен, аз съм нещо като супер неизвергнат сценарист на Под прикритие. Но ти си един от създателите на сериала. Факт, да. Искам да... Аплодисменти. Искам първо да ти благодаря, че най-накрая убихте Мартин. Много мерси. Пак да повяда и това, значи, понеже ние един екип сме го създали първи сезон, след това БНТ ни не баха, съжалявам, смениха и ни върнаха чак за пети сезон, защото свършиха сценаристите България и нашата първа работа беше първата сцена да е... Да. Много хора ни благодариха да... Ами виж, всяки неща хората се срамуват. Аз съм само това шоу. Това записва ли се също? Излъчва ли се в интернет? Излъчва се след седмица. Но супер, значи никога повече няма да пише за Под прикритие. И за БНТ. Но аз започнах с това, откъде се познаваме ние. Всъщност, интересната история е, че ние трябваше да пишем един онлайн сериал заедно с тебе. Факт. И аз отивам на една среща с Тео. И Тео вика, знаеш къде ще дойдеш, аз живея тук наблизо до One More Bar. И отивам на One More Bar, той е някъде 4 часа следобед. И чукам на вратата, излиза някакъв за Тео Чепилов, влизам и те вътре само, нали, бармани и Тео, и той като някакъв като мафиотски бос там стои на центъра на One More Bar, и там си прекарва живота в това място. Ми, то е нещо като офис, като продължението на апартамента ми. Но много време съм инвестирал в това приятелство, не е просто е така да отидох веднъж, първо не искаха да ме пускат. И как, добре, Тео, кажи сега. Пишеш тая книга, ти си новия Буковски, тук пишеш Путки на Криститла. Благодаря. После, нали, Под прикритие, всякакви такива неща и изведнъж не така, брат. Тази помия, нали, значи, сега искаш и от нова телевизия да ме обвинят. не, кажи как се случи това и как... Най-важното е, че екипа на Под прикритие правим не така, брат. Така ли? То в един момент, както момчетата знаят, ти като си добър музикант, можеш да свириш всичко. Не, те това не го знаят, но не знам. Anyway. Проблема е, че наистина сценаристите в България не са толкова много.
според мен хората в Нова телевизия наистина мислят, че всичко в книгата е на измислица. И така, и затова ни допуснаха да майндфакваме тинейджерите в България. Да. Но добре не се получава, в смисъл. Щом плащат, мога майндфакваш, когато си искаш. Не плащат достатъчно, в смисъл. Още трябва да ходят да просят тук-там. Какво е бъдещето тип на представянето на книгата? Каза, че ще пишеш втора книга. Какви са твоите планове? Благодаря за този въпрос. Значи, бъдещето ми е супер неясно. Ама смисъл, значи, Англия в сравнение с мене си е подредил добре ходовете. Планирата препланира. Значи, ми това е, честно казано, се надявам да оцелея и да се събудя утре. В смисъл, имам много скромни желания. Ако се събудим утре, това шоу е добро начало. И да, е добър старт. Не знаеш какво искаш от живота, елате тук при Боги, ще разберете. Знам какво не искам от живота, обаче не знам дали няма ти изгона аудиторията. Вие познавате ли сме живото, Драго? Никога не сме се виждали. Никога за първи път го виждам. Даже сега разбрах, че се казва Тео Чепилов. Кажете ви... Винаги съм го мислил за ти. За друг човек, как ли да? Кажете, вие софийския... За Руд Колева. Нарича го Руд дълго време. Кажете, вие софийския елит, какви купони ходите заедно, освен в One More Bar от 4 часа? Как се запознахте с Драго? Беше едно парти на Денди, мисля, че, или... Така беше, наистина. Той правеше парти за кучето си, което го бяха посветили в титла Лорд. Най-вероятно. Не беше от най-интересните партии в интернет. Аз да поканя на рождения ден на моето куче. Мога нещо да измислим там. С най-голямо удоволствие. На колко ставаш? Какво му става? Не, на колко става? На годинка ще стане след почти годинка. Но, с другото, една приятелка се беше излъгала и ми беше оставила кучето си миналата седмица. Много е гадно да имаш куче, ако си пияница. Мисля, не знам, те ти кучета също трябва да се разхождат и да им търпиш всичките тъпоти, тя живее на седмия етаж. Разказа ми си играта. И да, и кучето между другото ми изпи едната бира, която разля. И нищо не му остана, аз го гледах е такова за рефлект, а той е такъв френски булдог. Сигурно ли си, че беше куче, а не беше един човека срещнал боги там в парка? Напълно възможно това кристал, вече всеки хора полазва. Драго, да не си оставяш сина на Прител. Никой не си оставя синове, дъщери, отдавна смисъл, това е закон. Но да. Но, между другото, ме накара да се замисля много цялото ти шоу. Защото през цялото време се чудех, нали, ясно, че не приличам на Рут. И си казвам, добре, окей, наркоманията, ясно е, що ме е поканил, добре, лошо поддържаната физика, да, и тук. И след това вече като видях, че единствените хора, които гледат мачове, са не хората, които не гледат, защото аз не гледам мачове. Братовчет ми е футболен хулиган, в смисъл, не, няма как да гледаш мачове в тая къща. И видях, че всъщност международните лесбийки знаят повече за футбол от мен, това на потиси. Еми виж, няма значение. Не трябва да сме по-добре. Аз искам да аплодирате термина международна лесбийка. Само да искам да ви кажа, който току-що те очепило сътвори. И бих искал да участваме в такъв клуб. Ама те не са като по филмите, между другото. Аз, честно казвам, за първи път виждам истински лесбийки и си ги представях по-секси. Извинявам се, ако обиждам някой. Не, между другото, аз не знам дали те бяха все... Защото имаше толкова много деца на този апарат, аз не можах това да повярвам. Толкова много деца, те нямат още някакви всички полови белези изразени. Те вече си избират ориентация, те още не са си избрали пол, обаче вече си избират. Както и да е. Много ми хареса за знамето. Да. Добро вметване беше. Окей, Тео, искам да ти благодаря много, защото ти се озова в последната минута. Тук пари няма да видиш, само искам да го уточня това, защото не сме си говорили. Аз толкова пъти не съм видял пари. Той работи за под прикритие, все пак не мога да уточнявай това нещо. Вътрешен хумор. Благодаря ви много, момчета. Искам да го изпратите отново за Тео Чепилов, за Драго Симеонов.